Пишете коментари в друго видео като на музика или нещо друго. Като цяло не знам дали се сещате, но имахме и такива пъзълчета с животни. Аз лично обичах много да ги реда. И редяхме поне, откакто ги създадоха, поне няколко пъти съм ги редяла. И наистина са много готини. Даже отзаде на тези стикерчета имаме залепени, на тези пъзълчета имаме залепени техни стикерчета. Ето. Обаче с едно пак, защото тук има дупка. Така, ето го едното. Имаме папагалче и още на папагалчета. Значи хора, ще се опитам да го нареда и после ще ви го покажа. Всъщност това беше игра, защото вижте на номер 1 пише старт. Сега се сетих, беше игра, като се нарежда пъзели. Има едни пионки, червено, зелено, синьо и жълто. Тъй като нормалните, оригинални пионки. Но бяха хора. Това не е просто пъзел, ами това е игра всъщност. Обаче няма ни ги пионките. И казах след малко ще го нареда и ще ви го покажа. Значи хора, готова съм, наредих целият пъзел, вижте го. Ето го. Това е стартът, този зарележ, а пък това е номер 60, финалът. Абонирайте се за канала, ако ви е харесало видеото. Чао!